За много години в днешното предаване ще поставим на везните самото предаване. Защо направихме този избор? Ли? Защото докато с продуцента на предаването обсъждахме възможните теми, възможните гости, той каза, а защо да не разкрием на зрителите кои сме всъщност ние и какви цели си поставяме. Това, разбира се, ще ви кажа самия продуцент на предаването, господин Иван Кузманов. Здравейте, добре сте дошъл в вашето предаване. Този път пред камерата. Добър вечер на зрителите и за много години на зрители, защото за първи път се виждаме. Ами, да ви питам, първо, от колко време се излъчва това предаване? Доколкото разбрах, то още няма още половин година. Звуча така незапознато, защото аз самия съм водещ на това предаване от 3-4 издания насам. Да. Така че вие ще трябва да разкажете. Да се надявам, че ще продължите до края, докато върви предаването. Ами, няма още 6 месеца, но наближава половин година да направим. Редовно се излъчва, дори когато има празници, дори когато телевизията не работи. Ние правим всичко възможно предаването да върви и ще продължаваме да го правим. А каква беше целта на това предаване? Решите да правите предаване. И някой ви е казал, господин Кузманов или бай Иване, защо се захващаш с това, за какво ти е на Байерлозе? Ето, предаването е започнало и до ден днешен си върви. Каква е била целта му? Точно това искаме днеска да кажем на нашите зрители. Аз ще почна по-отдалече. Един пример, прост пример. Скоро бяхме в едно кафе. Поръчах си кафе. И когато сервитьора ми го донеси, попита го, мога ли да платя веднага, ама искаш, казва, да платиш ли? И аз му отговорих, не искам да платя, обаче трябва да се плати. Не искам да се занимавам с това предаване, но трябва много неща на хората, които аз ги мисля, които хората, аз които познавам и които ще каня в нашето предаване, ги мислят, които най-вероятно хубаво е да стигнат до нашите зрители, трябва да го направя. Какво имам предвид? Ето, например, сега празниците отминаха. От тук на нататък нашето предаване ще се занимава с политика. Най-вероятно не искате да слушате политика и аз не ми се занимава с политика, но, уважаеми зрители, трябва да се занимаваме с политика. Мислите ли, че политиците имат какво да кажат на зрителите? Аз повечето държа зрителите да помислят за политиката. Политиците вече те, разбира се, че има какво да кажат, разбира се, че има какво да излъжат, защото обикновено нашите политици повечето послъгват или пък обещават неща, които няма как да не изпълнят. Но моята цел е на това предаване и въобще на моето влизане в политиката е да нахарам хората да повярват, че те трябва не че искат, те трябва да се интересуват от политиката. Това е много важно за една държава, която е тръгнала по демократичен път. Иначе, ако обикновеният човек, честният човек, работливият човек, който има достоинство, който прави за държавата неща, ако той не се интересува от политиката, с политиката се занимават хора, които са ментърджи. В следващия момент ние ги виждаме на екрана. Да, спомням си един от бившите ни президенти, Петър Стоянов, в един разговор му беше казал, аз това много често го повтарям, за пръв път от него го чух, че когато отвратените, в случая ставаше въпрос за изборите, когато отвратените не гласуват, управляват отвратителните. И в такъв смисъл, когато читавите хора не се интересуват от политиката, в нея влизат не читави. Но в момента, може би малко притесняваме зрителите, някои от тях са харесали предаването и за това, че показва култура, изкуство, тези сфери. А сега изведнъж им обещаваме, че през тази година ще говорим много за политика. Но все пак ще се съгласите ли с мен с това, че политиците реално също могат да въздействат и да помагат за развитието и на културата, и на изкуството, и на всички сфери. Нали? От тях зависи в края на краищата.
Ама, ние говорим за политиците. Ние, да, тие, за политиците. Политиканстват. Значи има огромна разлика. Няма да каним политикани през тази година. Не, така ли? Ние ще каним всякакви. Ние не сме. Аз искам да кажа на зрители, че ние няма да бъдем хората, които ще претеглят политиците, а те ще трябва да ги претеглят. Ние ще каним всякакви политици и от малки партии. Тези, които се наричат малки партии, всички партии са еднакви за мен, нали? Аз така ги оценявам, всички са еднакви. И ние на нашето предаване ще се опитаме да каним всякакви, тези, които искат да участват. Сега, ако не искат да участват, то е друг въпрос. Но тези, които искат да участват, ще бъдат, за да могат нашите зрители да могат да преценят всеки един, да го опознаят. Защото голяма част от избирателите, така ще ги нареча нашите зрители, избирателите не познават голяма част от тези, които участват. Няма как да ги познаят. Обикновено по медиите, обикновено зрителите, избирателя оценя политиците по тези, които се явяват по медиите. И то най-вече по големите медии. Но там гаранция има ли, че тези, които са най-добрите, се показват. Аз, например, мога уверено да кажа, че по медиите се показват хора, които са малко по-заможни или са зависими от някои, имат възможност да си платят, защото по медиите, тук от големите медии, не си ли платиш, няма кой да те покаже. Да те покажат в добрата светлина. Могат да те покажат и в обратната светлина. Така че ние ще бъдем нашето предаване, ще бъде нещо като, едва ли ще можем да се преборим с това нещо, но каквото можем да направим. Да покажем всички политици, които желаят да се, за да могат зрителите да претеглят нашето предаване, знаете, и навинаги да претеглят кой колко тежи и него да изберат. Не на големите телевизионни предавания да ви кажат, тие са имат най-голям шанс да влязат, тези са най-добри, а пък те са вредни за държавата, те не са цивилизовани, както слушаме по големите медии. Самия зрител да може той да направи преценка кой политик става и кой не става. И аз на първо време искам да насоча нашите зрители какво да гледат в тези, които излизат по екрана. Не това, което им обещават. Не по хубавите приказки, които говорят. Всички политици до един, аз поне не съм видял такъв, който да не може да говори красиво, не може да казва хубави неща. Има и такива, които не могат да говорят красиво. Не, и да... То и аз съм от тях. Нали? Да, тези, които ги гледаме по големите медии, които се изявяват, большинството... Те са обиграни, да. Те са обиграни, те въломайват, те ви говорят красиви неща. Не ги гледайте тези неща, колко хубаво ви говорят. Гледайте какво те са свършили до ден днешен. Ето и в Библията е казано, по делата им ще ги познаете. Нали? И другото, което моля нашите зрители и нашите избиратели, така да речем, да избират хора, които те ги познават. Хора, които са се докоснали до тях или най-малкото имат не само от медиите понятие какво представляват дадения кандидат. Добре, за думи просто, ако един политик, в случая говорим за политици, ако един политик ви е познат само от сайтове, вестници, радиа и телевизии, той не прилича на истински човек. Така разбирам до някъде казаното от вас, но хайде да започнем с това. Понеже говорим за предаването, разбрахте, това е продуцентът на предаването, господин Иван Кузманов. Той си е поставил задача да създаде предаване, което да е еднакво отворено към всички, и към зрители, и към гости, без забрана на теми, да. Без да определяме какво може да се каже в предаването или какво не може да се каже. Ако ми позволите да спомена и още хора от екипа, да. Николай Петров, това е видеооператора, той е тук някъде зад камерите, няма как да го виждате. Неговата участ е да стои зад камерата. И Тодор Царков, него пък хептен, не може да го видите, защото той е в студиото, видеомонтажист и господар на пулта.
това е другата част от екипа. В някакъв момент, като нищо, ще ги покажем и тях в някои следващите предавания. Но... Стига да желаят. Стига да желаят, да. Могат да искат да се вдигат акциите, като стоят в анонимност. Но сега за самото предаване. Добре, вие то, казвате, че... Ще ме прекъсна. Искам да им благодаря, защото до сега се справяха блестящо. До сега, колкото предавания са минали, те се представяха блестящо. Също искам да благодаря и на ръководството на канал 0, че така ни е дала тази възможност и ние да се изявяваме. И свобода на словото. Да. Но заговорихме за политиците, а вие мимоходом споменахте, че също сте по някакъв начин в контакт с тази сфера. Било то активно или не активно, вие ще обясните. Кажете, къде са пресечните точки между българската политика, не знам дали национална и регионална, и вашата дейност? Ами аз съм един от най-дребните политици, може да кажем. Повечето хора не ме познават, но то няма да прозвучи нескромно, но смея да твърдя, че политиците, които аз познавам, с изключение на един, няма да му казвам името, съм направил толкова много неща, материални неща, за обществото, които никой друг не може да го каже. Ама вие не сте ги правил като политика, като дарител, като член на обществото. Ами голяма част от тях са и като политик. Защото аз бях общински съветник в община, да кажем, Камено, община Камено. И още когато кандидатствах да бъда общински съветник, аз дадах обещание пред зрителите. И това е много важно. Нашите зрители, нашите избиратели, да гледат дали тези, които обещават нещо, дали после го изпълняват. Най-вероятно има и неща, които няма как да ги изпълниш. Нали, все пак зрителите трябва да имат и това на ум, че не всичко може да се изпълни. Но дали този, който са го избрали и обещавал нещо, дали се е борил да го изпълни това нещо, и най-вероятно някой му е попречил. Нали? Има и такива случаи. Но аз, което съм обещал на зрителите, съм го изпълнил 100%. Аз не давах гръмки обещания. Аз това, което обещавах, че ще бъда честен към избирателите. И средствата, които получа аз от общината и от обществените... Аз тогава почувствах снега и то го почувствах самоотвержено, мога да кажа. Не е хубаво човек сам да говори за себе си, но така или иначе сте ми дали думата, ще ги кажа нещата, защото то е самата истина. И аз от това с него почистване получавах на година някъде към 22 000 лева и нещо. Това е в община Камено. Община да Камено. Стане ясно. Отделно... Защото разполагате с техника заради работата, която вършите. Да, аз преди да стана общин съветник, също се върших тая работа. Но тогава ми даваха само 2000 лева. Останалите пари ги получаваше една друга фирма, която нищо не правеше. Нищо не правеше. Въобще не се интересуваше какво се прави. Вие сте бил като подизпълнител, така? Аз бях като подизпълнител, макар че аз когато тръгнах да искам да я върша тара, защото пък до тогава никой не се грижи за пътища, за снегопочистването. И аз на понеже имам трактор, отидах при кмета, така и така, мога да го чистя, не искам нищо, само едно гребло ми вземете, не искам нищо, не ще ви плащаме, то не може. Гребло не ми взимаха, отидах, купих си гребло и започнах да чистя. В един момент някой ми подхвърли, че аз съм получавал 15 000 лева, затова с него почистване и аз тогава осъзнах, че тук има някаква далавера, само че трябва да я разгадая. Разгадах я и разбрах, че тия 22 000 лева ги получават. Тая фирма, с която ме карат аз да сключа договор, и на мене се даваха 2400, защото и ДДС, нали? И така надък. Аз не претендирам, че малко пари са ми давали, аз съм отишъл да я свърша тази работа. Но следващия момент, другите пари, да ги взема някой, който не върши нищо, някак си... Всичкото това го показахме по една телевизия. Какво върши Иван Кузманов?
как се справя, какви са отзивите на всичките кметове. И какво се случи след? Нищо. Нищо. И хората, на които това нещо им го показаха, днескашния ден ги слушам и така разговарям с приятели. Много се възмущават, че в нали, еди, кой си толкова пари откраднал, нали, от политиците. Не знам за какви неща, нали, как може да така, не ги срам. И аз на тия същи гаме, вижте, аз ви показах тук един грабеж в нашата община. Никой не отреагира. Затова нашите предавания и политиката, която ние ще водим с вас, господин Калудов, моля ви и много държа да бъде обърната към избирателите. Дали избирателите не са виновни за това, което се получава. Аз, моето мнение, твърдо стоя зад него, че далеч съм от мисълта да кажа, че нашите политици са цвете за мирисали. Но те, за да са такива, народа такива ги е избрал. Народа не се интересува. Не се интересува. Аз ви дарах прост пример. Една огромна кражба в твоето родно място. Не е, нали, в Франция, не е в София, не е в Пловдив, той е в община Камено. Там, където ние работим. Им го показваш едно по едно. Няма скрито покрито. Не показваш ги нещата едно към едно. И сега, макар са минали повече от 10 години от тогава насам. А хората не са реагирали? Не. Добре, но... Не реагираха и следващия момент казват, ма ти сега ги прикажеш, може да провериш. Аз им вадя документ, къде отиват парите на държавата, при кого отиват, аз какво получавам. Всеки вижда, че аз чистя, никой не вижда, че някой друг прави нещо повече от това, което аз правя. И следващия момент, уважаемия зрител, спи! Добре, обаче той в живота е така черно и бяло. Дори вратовръзката ми е черно и бяла. Казвам това, защото в предварителния разговор вие ми споменахте за примери, които могат да послужат за това да вдъхновят хората, да се обединят около една кауза. Ето, споменахте ми за читалището в Русокастро, за църквата в Русокастро, където вие дейности си включил в възстановяването на тези две знакови сгради за Русокастро, но сте бил последвани от други хора, нали така? Разбира се. Нека да поговорим за тези случаи, в които един политик може да увлече хората около една обща кауза. Защото пък това е добър пример и църквата, да извеждаме такива примери. Църквата в Русокастро, аз и на други предавания съм бил и съм го казал, още не бях в политиката. Но аз и на вашите зрители ще кажа, аз не съм вярваш, аз съм атеист, както казват, но като гражданин на тази държава, като българин, аз знам, че институцията Българската православна църква е направила най-много българския народ да се запази, да се съхрани. Това традиции, това работоспособност, това образование, всичките тия неща ги е крепяла църквата. И аз не можех да си позволя църквата в моето родно село, 200 годишна църква, да падне. Тя падаш, тя се пукаше и ще падне. Покрива тече, стените се напукват и поех една инициатива. Не само аз, разбира се, не само аз, но аз там някъде към 20 000 ли отдарих, още в самото начало. И там нататък се включи и кметството в Камено, включи се църковното настоятелство, включи се това по вероисповеданията, агенция по вероисповедания, как беше, аз вече имената ги забравям, и всичките колеги като мене също се включиха и там се събраха над 130 000 лева. Не знам дали оператор ще може да я покаже, на днескашния ден църквата е като нова. Ето, показах. Като нова. А най-вероятно нямаше да я има. Но ето, най-вероятно нямаше да я има. Това е един добър пример за това какво могат да направят българите, когато се обединят. Разбира се. Когато не мълчат и не търпят. Вижте, църквата, лошото е, че нямаме много вярващи.
отчето, което се грижи, нали, за нашата, то се поболя малко, иначе е много светен, но се поболя. Същото е най-голямата сграда в селото, културния дом или читалището, както му казваме, покрива пада, тече. А една сграда, уважаеми зрители, ето е, ето е сграда. Вижте покрива, чисто нови керамиди, наново отремонтирани. Това нещо го направихме ние двамата с председател на кооперацията Жирко Пенчев. Даже организацията на фирмата, която го обработи, той се грижи. Средствата, сега не мога да кажа, най-вероятно той повече средства е дал, отколкото мене, но аз пак на близо 20 000 лева дадах за покрива и тавана. И нашите политици, тия, които ги избират нашите зрители, тук избиратели, нашите политици, кметове, общински съветници или там, кои са, нито отделиха средства за този ремонт, а това е общинска сграда. Това не е на Иван Кузманов. Това е общинска сграда. Нито се погрижиха, че тя трябва да се ремонтира, че трябва да дойдат да видят, почна са ремонта, да дойдат да видят, абе, тази сграда, те, които я правят, дали правилно такова, тие пари, които ние ги даваме, ма те пак отиват там, дали достатъчно са материалите, които влагат, дали са добри. Всичкото го направи председател на кооперацията с неговите хора. Общината не дойдоха да видят, нито когато правихме покрива, нито когато аз вече бях в политиката, нали, общински съветник бях и настоявах да дойдат. Настоявах да дойдат, особено когато вече после почнахме да правим тавана, наистина дойдох. Видяха, но казаха, че не може да стане. Не може. Та тук иска да... Та е голяма работа, трябва да се работи. Трябва да се работи. Ме те не са свикнали да работи. И нищо не направиха, и ни с председател на кооперация, вече председател на кооперацията, пейки, мейки, направиха скели, защото това е висока сграда и тавана се отремонтира. Сега има още какво се направи, но се направи. А ей, такива политици ги избират и то с голямо болшинство. Уважаеми зрители, уважаеми избиратели, вижте ги какво правят, заинтересувайте се. Това, което аз ви го казвам, всеки един може да го провери, вярно ли е, не е ли вярно. Може да го провериш, може да отидеш, да го видиш. Бе, това нещо, как го направи? А ние покажат на телевизора някой колко голяма работа е, колко красиво с държавни средства направил нещо. Те средства за в него, сградата пада, общинска сграда, ай, църквата не е общинска. Но макар, че там общината даде доста пари. Нали, за възстановяване на църквата. Говорим за читалището. Въобще не се интересува, че тази сграда ще падне, че трябва да се направи там покрив и на друго. И т.н. Също беше и църквата в Тръстико. Тръстико, църквата наближава Димитров ден. Тя е празника на селото е на Димитров ден. Църквата е Свети Димитър. Покрива същата работа тече и други неща трябва да се направят. Ами, изкарах 3000 лева им броих, нали, там да платят на това и материали им дах, някъде към 5000 лева материали, за да почнат от покрива. Добре, че после покрай наводнението останаха някакви пари, та общината реши тия пари да се отремонтира църквата. Но това беше след 2 години вече. А иначе, за да се направи покрива, да се спре разрухата на тая хубава църква, тя е единствена в селото, и от най-хубавите, но за нас е хубава и достатъчна такова. Причината бях аз. Следващия момент, на следващите избори, вече партията ми не харесаха, какво беше, мене не ме избраха за общински съветник. Е, стори добро и го хвърли в морето. Не ме избраха. Добре ли, хората още неща са направили, не е само нека това. Да ги кажем и тях, но хората се питат, откъде е Иван Кузманов? Тук дава 20, там 20, тук дава 2, там 3. Откъде ги взима? Копай ги от, от гърнета на дворлига. Нека които, да стане ясно с какво се занимават. Които ме познават, знаят много добре.
Аз после ще се разкажа цялото битие, които ме познават най-много добре, че аз останах без семейство. Преди 22 години загубих съпругата. Преди 6 години загубих и единствения си син. И пък се занимавам с земеделие. Машинен инженер съм, отбирам от много неща, от техника, от заваряне, от струк, за всичко се занимавам. Сам си карам трактори, сиалки, сам си ги поддържам. Преди години ползвах и хора, а пък вече тук откак почина сина ми, вече и самичък работя. И от зърнопроизводство са печели. Който ви казва, че от зърнопроизводство не печели, значи той е лъж. Аз като човек, като индивид съм така устроен, че не харча много. Живея скромно. И след като имаш достатъчно средства, след като боли за обществото, и след като имаш средства, то е за мен не е приятно да ги държиш парите и да тръгнеш да ги даваш, примерно, да купуваш гласове, за да те изберат. Аз, например, от това, което много често идват някои, наистина закъцали. И той знае, че аз раздавам пари, нали? Аз съм раздавал над 250 хиляди лева, но всичките тия средства съм ги дал все за обществено полезни дейности. Там, където обществото ще ползва. Нали? Както дадах 43 хиляди лева на окръжна болница Бургас, която почна ковида, понеже тогава, нали, беше страшно всичко, това се носеше в медийното пространство, беше толкова страшно, че ще измираме от този ковид. И аз имам ги парите и отидах пред директора на болницата. Към заповядайте, дайте да ви приведа тия пари, за да помогнем там за маски, за облекла, за дишане, пък и на хората, които да ги стимулираме, тия, които са на първа линия, по 1000 лева да се даде, нали? 3300 лева съм броил на болницата в началото на ковида, която беше. Но това аз го правя с такова, че цялото общество се ползва от тая болница. Сега всеки ден слушам, че тая болница, нали, няма как трябва да бъде. Аз съм го направил за обществото. Сега, дали болницата е харесвам или не, харесвам, той е съвсем друг. И тя е общинска болница, общинска държава, нещо такова. Не, тя е държавна, общината има 7% участие. Както и да е, едното и другото, става просто е на обществото, не е на, именно, да, не е на Петър Иванов или пък на Красимир Калудов или пък на който и да е. Цялото общество се ползваше от тия средства. Също, например, първото дарение, което така по-голямо направих, аз съм направил много дарение, първото, което направих, в Русо Кастро, децата, които ходят да коледуват, нали, и момиченцата, които лазаруват, нямаха такива народни носи. И на едните, и на другите съм взимал всичкото, като почнете от гетите до емурлука, нали, елечета, ризи, потури, всичкото, което трябва за децата. И сега скоро дойдоха, ги питам, знаете ли кой? Знаят много добре, знаят, че аз съм ги купувал. И им викам да ги пасате, наистина ги пасат. То е минало повече от 10 години от тогава насам, но са като нови. Това са неща, които всеки един ги ползва. Разбирате ли? Или не това всеки е представата ви за политика на вас. Ма разбира се, не да дадеш на там на определена категория хора, да им дадеш нещо, което утре друг ден, аз го давам на тебе, ма ти ще гласува за мен. И на един единствен човек съм дарил, нали, едно дете, и искам да отбележа вашите зрители да разберат. Циганче, турско говорящо циганче, аз дори нямаше да го изявя това нещо, че съм го направил. Отличничка, обаче спира да учи, понеже не може да пътува от Русока, пък и квартира сираче. И почнах всеки месец да му плащам аз пътните, 120 лева, 3 години и половина си му плащам пътните, всеки месец идва, носи ми бележника, виждам аз какъв успех има и продължавам да плащам. Единствено това дете, дето съм дал пари на
човек, нали? И защо го направи? Защото на едно предизборно събрание една партия, няма да кажа, която много се грижа за социалната такова, за образованието и за всичко, нали, за бедните и така нататък, няма да казвам коя партия, почнаха да говорят те колко много работи направили, а това дете няма как да отиде да учи и отличничка. Не говорим за калпазане. Отличничка детето. И то завърши с отличен успех. Какво стана с това дете? Ами, нищо не стана, защото не че нищо не е станало, но завърши. И искаше да продължи, обаче нямаше как да продължи. Ожени се и така. Не е постигнал кой знае какво, но това не е толкова важно. Но по-важното все пак е спасено, не е много. По-важно, че е завърши и сега се е намерило хубава работа, доколкото разбрах. Хубава не ден го видях там в училището, както и да е. Но искам да ви кажа, че някои говорят всеки ден колко много мислят за образованието, колко много мислят за възпитанието, колко много мислят за бедните. А следващия момент, като дойде ред те да направят нещо от тях си, нищо. Ако едно... И в следващия момент, понеже така говорят и казват, те са добрите. Пък, примерно, аз, понеже моите приказки са такива, и, например, пак да се върнем на тая приказка, от която започнахме. Аз не искам да се наказват децата, но трябва да се наказват. Искам вашите зрители много добре да ме разберат. Не искам децата, които не учат, които не слушат, които не вървят по правия път, не искам да се наказват, но трябва да се наказват. Разбирате ли ми тънката мисъл? И скоро тук в наше предаване го казах за тия имигранти. Много хора ме критикуват. Как ще се стреля по имигранти? Не ще се стреля, защото трябва да се стреля на границата. Той е нарушител. Ама защо? И веднага им дадах примера. Ние, ако не стреляме на границата, жертвите, които ще се направят, ако стреляме на границата, ще се трепи един или двама там на границата и край. Ще приключи. Следващия момент, като не се прави това, което трябва да се прави, виждате колко жертви вече има. Значи, едно е да искаш, нали, нещо, искаш да не се стреля, нали, и аз не го искам. Ама трябва. Едно е да искаш да не се наказват децата. Обаче трябва. На днескашния ден, уважаеми зрители, на вас харесва ли възпитанието на децата? Харесва ли тяхното обучение? Една от причините е това, че не ги наказваме, макар че ни се иска. Ако си спомняте, поканихме в края на миналата година точно директор на училище и учител от същото училище, те казаха, че не всичко е загубено и има надежда. Ето, аз опонирам на продуцента. Виждате ли каква свобода на словото? Имам предвид, че и днес има хубави стойностни деца, които вдъхват надежда. А и вие сам срещнах с такива деца. Винаги има надежда. И аз на вашите зрители, вие тогава не бяхте водещи, но това е трето предаване, с което се занимаваме с образованието и възпитанието. Ние имахме други гости, които пък бяха на друго мнение, че на днескашния ден начина, правата, които имат учителите, не им позволяват да изградят съвременни граждани на Република България. По-скоро правата, които нямат. Защото? Които нямат, нали? Ама това зависи от политиците, които избираме. Ние, ако избираме политици, които само хубави работи да обещават, да ни наказваме децата, да им пишем само високи оценки, да не ги учим на работа, на труд, най-важното нещо. От кое училище започнахте вие пътя си? Ами, аз почнах от Иван Ваза, село Русо Кастро. Спомняте ли с колко деца бяхте по класните стаи? Сигурно са били препълнени. Два класа бяхме, някъде към 25 или 26 човека бяхме в клас. Но аз искам да си разкажа моя жизнен път. Да, за да стане ясно на хората, защо, че може да се почне от Русокастро и да се стигне до друго място. Искам да кажа, може и да им дотегна, но мисля, че ще бъде интересно как се развива една личност като мене, нали? Колко съм така.
Уважаеми зрители, аз скоро навърших 73 години и вече 74-та почнах. Значи човек, когато по-старее, той е изкукурива, най-вероятно и аз съм на тая тема, но и добил е и доста опит. И аз искам да споделя с вас мой опит, това, което аз съм видял и това, което съм преценил. Това, което помня аз в нашата къща, в моето семейство, майка ми и баща ми, най-вероятно съм бил на 5 години там някъде, 5-6 години. Ние в къщи се хранехме на парлята. Парлята, така му казваме, на земята. Ей, толкова е ниско. Сядаме на земята и се храним на парлята. Нямахме маса. Не сме били от бедните. Не само ние. Цялото село е било така. Това е било 55-та година. Имахме само едно трикратно столче. Само едно. Значи толкова много да нямаш. И на трикратно столче, като седим да се храним, сядаше баща ни. Той държи. Обаче, когато сядаме да се храним, пък той го няма, много често го нямаше, ние бързаме, аз, брат ми и сестра ми, кой да седне на столчето, защото е по-удобно. По-удобно е. Трикратното столче представлява една по-дебела дъска и на нея три пръчки. Това е едно елементарно нещо. Толкова да нямаш. В нашата къща вода нямаше така. Течаща вода. В нашата къща дори нямаше и мивка. Свако ми е от Бургас, той понеже дърводелец, аз помня като дойде, изкова една мивка, за да има къде да сложиш канчи, котел и като ми изчините да се стичат надолу. Аз помня, уважаеми зрители, когато сапун се произвеждаше от нашите майки и бащи, нали? Те си, майките най-вече не го произвеждаха. Хляба те си го правяха. Обаче сапун за мини на посудата не се ползваше. Ползваше се, сега дали знаят нашите зрители, ярмата, но това е фураша смлена. Ярмата, нали? Смляна тя мие. И като се измие, това и всичкото това отива в помията и отива пред добитъка да се храня добитък. Нямаш ток. Нямаш в нашето село, нямаше ток. Няма леки коли. Какво говориш? Няма трактори. Няма камиони. Всичкото ставаше с волои, с конети и на ръка се жениш. На ръка. Това е 55-та година. Това аз съм го заварил в моето родно село, което не е от бедните села. Когато, понеже ме питате къде е завършил, завърших се аз 8 години в село Русокастро, училище Иван Лазов. И после продължих обучението си в Гърнова техникум, по селостопанска техника. Един прекрасен техникум. Тогава, на него време прекрасен. Държавата беше ни осигурила 6 дена, тогава 6 дена се учи, 6 дена храната на обяд и вечерта. Само сутринта се храним безплатно, понеже техникум е селостопански. Когато аз отидах в Карнобат, това вече го помня, в нашето село вече се уреш само с трактори. Камиони имаше достатъчно. Само с комбайни се женеше. Значи, като почнеш от 55-та година, след 10 години вече това нещо е станало. И вече къщите вече бяха нови. Всеки има маса, всеки се храни както трябва. За 10 години. Сега, това са неща, които всеки един може да ги провери и да каже вярно ли или не ли вярно. Вече има фурна, имаш ток, имаш вода. Сега в моята къща, която аз имам, има 7 мивки, от които 5 са с топла вода. Тогава нямаш въобще вода. Разбирате ли? За какъв етап от живота аз съм преживял? От какъв старт? От какъв старт и до къде стигам? Но всичко това, което казват тези хората, които ме познават, знаят, че аз не мога да лъжа. Ма и няма никаква полза да лъжа. Но това е самата истина.
Сега някой не му харесва комунизъм, нек не си му харесва, друг много му харесва, нек си му харесва. Но това са неща, които аз съм ги видял и са били. И на днескашния ден, на днескашния ден съм готов, имам достатъчно пари, да дам 100 000 лева на всеки един, който ми покаже, а който и да е, дето споря, че ние там комунистите са трепали за щяло и не щяло от 74-та година, която аз вече съм влязал в политиката, то 90-та година и банкин човек да ми посочи. Един единствен. Не който е убит от комунисти, нали, как така, всеки ден се води, се говори тук лъжите, че са трепили комунисти. Един, който да, един шамар да ме удара. Един, който е вкаран в затвора заради политическа дейност или пък, защото казал някакъв вид. Имаше един такъв период, когато заради късти панталони, заради късти поли и заради това, имаше така шамари и прибираха някой. Но той е да и така, не че го одобрявам, но както се говори, че комунисти са трепели, че не ходи, от 74-та година до 90-та година комунисти бяха на власт. Тие лошите комунисти. Аз далеч съм от мисълта да кажа, че тогава няма неща, които не са, и на мене не са ми харесали. Но не мога да го приема, да се вхвърлят едни такива лъжи, които ей толкова няма истина. Ей толкова. 100 000 лева на всеки един, ето, тук пред всичко. Аз ще ги приведа или ще ги изкарам от джоба, ще ги дам на този, който ми посочи един човек. От Русо Кастро ли ще е? От Карнобат ли е? От тук от Бургас ли? Който да е влязал в затвора. Или пък изчезнал, не го знаем къде е. На днескашния ден аз мога да посоча, след 90-та година от нашата село едно момче изчезна. Къде отиди, що стана и то млад на най-добрата си възраст човек. Та, мисълта ми, това, което казвам, уважаеми зрители, пак повтарям, не го казвам да възхвалявам комунизма. За да разберете тие на телевизора какви огромни лъжи повтарят всеки ден. Всеки ден. Всеки ден се повтаря. Вчера пак слушах там по една телевизия, ама те убийствата. Посочете ми ги те убийства. Посочете ми. Следващия момент, което нали, да продължа моя си жизнен път, завърших техникума. Малко работех като монтьор, обаче нали, иска човек да се изявя, макар че нямах желание да уча, продължих да уча висше образование и съм завършил автомобилен транспорт, трактори и кари. Тая специалност ние бяхме първите. Работех, нали, докато дойде демокрацията тук в Бургас. Извинявам се, позасмях се, защото казва, че Сталин не е успял да се оправи само с шофьорите. И като чух автомобили и трактори. Ми има нещо вярно. Да, опърничево племе. Има нещо вярно, защото ще ви кажа, да се отклоним малко, но втората година, като старшина школник, бяха ми преподаватели в школата за шофьори в Бълчик. И още не бяха станали шофьори там, нали? Ние ги обучаваме за шофьори. Като старшини школници и като така по-напредничеви. Нали? Аз, между другото, мога спокойно да кажа, на първия взвод бях помощник взводен. Нали? Два взвода съм обучавал. Първи бях помощник взводен, но обучението мина най-вече през моето понятие. А втория взвод вече бях взводен и то само нямах и помощник взводен. И двата ми взвода бяха на първо място, като без нито един скъсан. Съм успял, нали, да го направя. Нали. Това нещо всеки един може да го провери. След като изкарах казармата, тогава почнах да работя и тогава отида да уча. И после, нали, понеже казвате, Сталин не се оправя с шофьорите, нали, че като завършил вече капитан, командир на рота му водя да запаса. Всяка година съм бил запас и наистина шофьорите най-недисциплинирани бяха. Но, значи, не да се хваля пак, защото много ми стана днеска да се хваля. Нали, о, звездец най-лошото. Обаче съм ги вкарал в пътя, защото те се опитват да лъжат. Мене няма как да ме излъжи, защото
сте един от тях. Аз първо съм от 69-та година професионален шофьор, нали, още от техника. А второ, ние от деца работихме по колите. И автомобилът ни беше като лъжицата за хранене. Нали? И най-малкото нещо, къде тръгнат лъжат, аз ги хващам и ги наказвах, нали, защото и не си позволява така да съм добър. Нали? И като свърши запаса и така, нали сме в разговор, такъв добър намира. Абе, другари, кай капитаншът, нали, там тогава капитани, другари бяхме, другари капитан, ви кай не сте като другите офицери, не може кай да изслужи вас. Така са в откровен разговор, са ми го казвали, но вярно е. Вярно е, че шофьорите, понеже автомобила трябва да свърши някаква работа и те на шофьорите така им се отнасят по... И повече и крадат шофьорите и в живота, и, нали, защото и разполага с това. През уния години, сега не знам как е вече, аз съм в това. Като дойде демокрацията, отидах на село да работя земеделие от един счупен трактор, който го възстанових, нали. Почнах с него, той даже беше и на брат ми, не беше и мой. Постепенно стигнах до там, че работих някъде към 2600 декара земя. И... Той е за трудолюбивия човек. Пак е... Ами, то не само да си трудолюбив, то е много важно и на вашите зрители искам да го кажа, да имаш воля. Значи, идва момент, когато ти писва, идва момент, разполагаш със средства, обаче не можеш да си позволиш да си купиш най-елементарното. Най-елементарното. Защото трябва да дадеш за гориво, трябва да дадеш за семена, трябва да си построиш там сгради, трябва да купиш още земя, защото хубава е земята да е твоя. И ти се лишаваш. Живота ти минава в инвестиции. Инвестираш. Ти ако не инвестираш през това време, ти загиваш. Въпросът е да имаш волята. Аз тук на ваше предаване го казах и сега ще го повторя. Защото не всички са гледали предаването. Хората му имаха мене за милионер в Русал Кастро. Защото вече имам комбайна, имам трактори и така. Имаха ме за милионер. И идвам аз семейството ми в Бургас, нали, аз от село пътувам с рейса. Имам москвич, обаче пътувам с рейса. Не си позволявам с москвича, защото тогава горил, той гори и повече москвича, не е както сегашните ми коли. Гори повече, пътувам с рейса. Губя повече време. Слизам на автогара Запад, живеех в центъра на Славейков. И оттам, натварен с багажа, аз не си позволявам да отида да хвана градски автобус, защото тогава дигаха, цените се дигаха и билета ми се струваше много скъп и пътувам пеш през ЖП линията там на Елпром, нали, през Славейков, чак къде е центъра на 46-ти блок, центъра на Славейков, пътувам пеш, не си позволявам да дам пари за това. Сега най-вероятно вашите зрители няма да повярват, защото хората му имаха за милионер. Имаш комбайна, имаш трактори, имаш всичко. Така се прави бизнес. Искам да се обърна към вашите зрители и нещо... Те не са вашите, така и за съедно, че... Нашите. Да, нашите. Нали ви казах, че не съм от тия, дето много добре говорят и много правилно. Не, нали сме си екип, те са нашите зрители. Но се опитвам да кажа и нещо друго, което вече като взимах, имам трактор, имам комбайни, така направих си базата. И си, понеже аз си карам машините, идват такива едни умници големи. Бе, ти за кого се мъчиш, ти да караш трактора, плати на някой, той да ти го кара. Мене ми става болно. Не може днеска гражданина на тази държава да го мъчи труда. Труда не трябва никой да го мъчи. Това, че караш трактор, това, че купаеш, това, че караш комбайната, това, че работиш на струга и това нещо да те мъчи. Това е необходимост. Това е човека за това е създаден, за да се труди. И днеска като стане, сутринта, като се измие, като
си хапне ли там какво е, да мисли какво ще направи. Такива хора трябва на тази държава. А не такива, които труда ги мъчи. За мен е тази приказка, че труда го мъчи в определения човек, той не разсъждава, че труда е нещо, което както, че трябва да мръкне. Не се иска сега да мръкне, защото искаме да сме се на светло, но трябва да се трудим. Искаш, не искаш, ти трябва да се трудиш. И не трябва това да те плаши. Можем ли това, което казвате като ваша философия, да го отнесеме към политиката? Ами разбира се, аз за това, нали за това го правим предаването, точно за това, то не е точно. Защото политиката не е само за политиците. Тя е за всеки един, който отива да гласува. И той трябва да прецени. Той човек мъчи ли го труда и зато е отишъл да, в политиката, защото там, нали, ще минава между капките с приказки и с едно друго, ще получава заплата и т.д. Или може да се труди, може честно да се застане пред зрителите, пред избирателите и да каже, това съм аз съм Иван Кузманов, кажете какво не ви хареса. Най-вероятно има неща, които няма да им харесат в мене. Има. Напълно съм съгласен, че има неща, които няма да им харесат. Ама да ги сложат нещата на визните. Това, което не им харесва при Иван Кузманов и това, което им харесва. Аз и на, тук, и на това предаване, пък и на други места съм му казвал, идвало е ред, моята майка не ме е харесва. Ма това не значи, че аз не заслужавам, пък и други такива като мене, които са трудолюбиви, които са честни, които имат чест, които ги боли за тая държава. Виж колко неща изброявам. Които ги боли за тая държава. Ги боли ги за това общество. Той общество, дето е тук. Не тия деца отишли в чужбина и трябва да мислим за тях и трябва да им осигуряваме и те да могат да гласуват комисии, работи и то отишъл в чужбина ми да отиват там. Сега хубаво, нямам нищо напротив тях, но аз да мисля заради него, да давам средства от тук, защото трябва да направим там, той избягал от държавата, защото било трудно. Ме не е трудно. Не е трудно, трудно е за този, който не иска да работи. Аз имам близки, които са отишли в Америка още в първите години, но аз това бе, хубаво ли ти си направил, а кажи, повече ли си направил от мене? Кажи ми, там апартамента струл е бил по-скъп. Ма той един апартамент или една къща, те там са в къщи. Той една къща, той пак е същото. Повече ли си направил? Айде, мене ме остави, твой братовчет, виж го, ери кой си. Виж колко неща направи през времето, когато ти беше в Америка. Така че нещата са, не са чак толкова. Ние не сме се подредили държавата. Ние самите, аз, ти, обикновения Бай Колю, третия Иванчо, младежа, не сме си подредили, не сме си възпитали децата на труд, на умение, на такова. Искам и държавата някой ще да дойде и да реши всичките проблеми. Няма да стане, уважаеми дърти. Няма. Ако ние не са хората в тази държава, не сме... Трябва да свършим, не? Да. Да, ами в приказка, извинявайте. Получихме знак, че наближава края на предаването. Добре, в края на предаването обещанието, което давате като продуцент за гостите, за темите. Обещанието към зрителите. Ако искате, дайте обещание като политик, защото сте не, и такъв. Не, като продуцент на предаването. Като продуцент на предаването, хората, които ще участват тук, може и да не ги харесвам аз. И вие може да не ги харесвате, но ще имат думата. Това е. Може и на месеца или там колко да направим някакъв анализ, кое на нас, нали, ние как го мислим нещата, но всеки един трябва да има. И изборите за мен са едно състезание. Всички, които участват в избори, трябва да имат еднакви условия. Състезание на идея, не на обещание. Не, мисълта ми е, че както на състезание се нареждат при еднакви условия тия бегачите, примерно да речем, така и политици трябва да бъдат при еднакви условия. Не единия всеки ден да го показват по медиите. Добре, да приключим, благодаря. Че времето на надявам се, че ви
Било приятно във вашето предаване. Много приятно беше. Пак ще си говорим, ще има и други теми, както сам казахте, ще анализираме. Това беше, уважаеми зрители, първата ни среща за годината. А до края на тази година да сме живи и здрави и вие да сте живи и здрави. Да се срещаме отново всяка седмица с различни теми и различни гости. Благодарим ви за вниманието.